Здравейте хора, днесното видео ще играя на Тока Бока. Ще намаля звукът на Тока Бока. Само малко ще го увелича. Так, ето. Както. Така. Чиле и не се потъпна съдена лати. Така, малко. Внимание, сгубиха му. Ето ми е банята, ето ми е така. Малко съм променила от отдавните видеа, вече, защото не съм снимала. От доста отдавна съм снимала, така че... Така, ще облича този халат. И задължително идваме тук да променим каката, защото с тази коса не ми харесва много честно. Даже честно не ми харесва много. Вас ще ви сложа тук. Тази мога вече да изтъгнем. Майката не знам коя е. Така, не знам коя коса да сложа. Тази. Искам да изсмена очите. Да, задължително ще изсмена очите. Защото не ми харесват, нямат миги. Вежди тя няма, така че време за има. Ще сложа малко така. Ще видя и се да вижда. Така, виждате на екрана какво има. Така, махнах го. Така. Така, нека почвам. Така, станах. Сега ще излизам. Както винаги. Така. За такова това. Котката трябва да дойде. Първо да си направи това. Първо да си свърши работата. В тревичката. Това го фърлям. Тази тревичка я взимам и ще я запазя, да. Ще я запазя. И на спинка. Не първо ще наказания. Защото аз тръгвам, съм да ям нещо, защото съм закусила. Така, това сцено не сте го видяли. Така. Тя се закуси. Това. Това. Така.
Не знам с кой нож се режеше, така че... Не, този картоф мисля, че не ставаше. Да, този картоф мисля, че не ставаше. Някои от тези картофи не ставаха, така че... Смете го на предвид, така че... От доматите ги смеся. Тези спагети. Само на земята му се смесват, но... Така да изглеждат много по-апетитно за както... Колко? И ги изпъпва. Така трябва да се створи. Хора, просто не знам къде ми изчезна чантата, просто някак си се появи в асансьора. От кухнята някак си от земята по-отпъна и се появи в асансьора, не знам как. Но в този блок всичко може да стане. Така. Ключовете ще бъдат вътре и най-верното телефона, но той... Пак не си го изгубих някъде. Това много ме дразни, като си изгубя телефона някъде и поудявам. Но... ще си вземам нов. Към се напусна камерата, представете, защото звънете нещо му останало. Не знам какво. Така да се качих на правилния етаж, но... Мисля, че на правилния етаж, да. Къде му да е телефона? Защото... тук и беше. Само това може да стои тук. Седните са били приятелки. Тя ще пие тази боба. Тя ще пие по-хубавата боба. Защото все пак е моят герой. И тя ще пие по-хубавата боба. Моят герой винаги пие по-хубавата. Дай ми бобата, ма! Така, нахвати зелка, остава нещо. Ще пробвам с нахвати зелка, да видя какво ще направя някакво и ще сложа тази лапта тук. Не знам тук да видя какво решение. Знам как са тези колечки в тази ненормална игра. Нахвати тази купокваща. И те си излизани. Да се разходят.
Те са дошли тук и си говорят и... Аз да се опитал да заметна хубав поръсън, защото много ми хареса, но това не ми е позволило, това птиченце ги е спасил. Това е такова излетяло там. Виж какъв хубав. Ръстам пази този орел, аз ще се опитам да го взема. Не, дей, ще те нападне. Оф, съм измисля, че не е така дрънкаш. Той е слетял, поставят си. Благодаря, птиченце. Също работа го на мен, без да ми игра. Хайде да си ходим. Хайде. Те се почнат да бягат.